Китай е готин, има много готини неща, но той не става по-готин така изведнъж, а по-скоро почва да привлича все повече внимание, защото действа като алтернатива на Америка. Повечето хора знаят за този нов свят Америка, нали, извън Европа. Големи сгради, небостъргачи, светлини, пари, може да бъдеш който си и да правиш каквото си искаш. И изведнъж при моето поколение се появява Китай, който има най-много небостъргачи между другото в света, като бройка, но още по-готини небостъргачи, още по-големи, още по-цветни, дрон шоута в небето, роботи, огромни красоти природни, както Америка също така. Ценностна система, която се противопоставя на западната и която наистина е много така закрепена и здраво се държи. И предлага един друг режим на управление, който като че ли за сега работи много добре. И хората виждат развитие, виждат правителство, на което им пука за хората.